редовно управителство или нови избори. ГЕРБ търси до последно 5 гласа за кабинет на Мария Габриел. Добър вечер, аз съм Лиляна Боянова. Добър вечер от мен, аз съм Иван Георгиев. Ето акцентите в BTV новините на 20 май. Президентът хареса идеята за правителство на конституционната реформа, но предупреди. Не е въпрос на лотария. Трябва да има устойчива политика. Точи ли Пловдивска кардиохирургия, здравната каса, втора част на разследването по BTV. Аз съм 5 дни вкъщи, а се водя в болница. Не е ли престъплението? Гонка в Бургас с джип с мигранти. Майката на 15-годишната Даная, която дари органите и очи в очи с спасените непознати. Ай, че за теб са, мамо. И тези са за теб. Парапланерист кацна аварийно върху църква. Бутиков концерт на Лили Иванова огласи Народния театър с нощи. Присъствието на почетния лидер на ДПС Ахмед Доган беше първата му публична поява от 10 години. Огромен успех за България. Боряна Калейн стъпи на европейския връх по художествена гимнастика на шампионата в Баку. Титлата е първа за страната ни от 29 години. Подробности очаквайте в спорта след минути. Сега политика. Първият мандат за кабинет да бъде върнат изпълнен в понеделник, очаква президентът. Румен Радев одобри идеята за правителство на конституционната реформа и ще очаква папката от номинираната за премиер от ГЕРБ СДС Мария Габриел. Коалицията все още търси парламентарна подкрепа. Политическите репортери на BTV с детайлите. Добър вечер. Първо към Дондуков 2 и Десислава Ризова Деси. Добър вечер и от мен. Президентът Румен Радев ще получи обратно дадения мандат в понеделник в 3 часа, точно една седмица след като го даде на ГЕРБ. Мандатът при това изпълнен ще бъде връчен обратно от Мария Габриел в качеството и на номинация за премиер. Вече стана ясно, че структурата на бъдещото правителство ще се запази. Той ще има един премиер, 4 вице-премиери и 16 министри, защото няма време за промени. Имената ще бъдат обявени при връчването на папката на президента обратно. Имената ще имат експертен, а не и ярко политически профил. За сега разпределението на силите в Народното събрание остава такова, каквото беше и вчера. А именно, за бъдещия кабинет ще гласуват от ГЕРБ, от ДПС и Има такъв народ. Това прави 116 гласа. Дали ще се намерят още 5 гласа, откъде и ще има ли игра с кворума? Предстои да разберем какво се случи днес и какво каза президента, вижте. Идеята за правителство на конституционната реформа, предложена от Продължаваме промяната и Демократична България и припозната от ГЕРБ СДС, е добра според президента. Идеята е добра, но нека първо да има обикновено мнозинство, за да има правителство. Това е най-важно. За да има парламент, който да може да разгледа и въпроси за конституционна промяна. В понеделник очаквам ГЕРБ СДС да дойдат в 15 часа с изпълнен мандат, с структура и състав на Министерски съвет. След което ще издам съответно указ за министър-председателя да бъде гласуван в парламент. Радев коментира и намеренията на ГЕРБ СДС да реализират мандата и търсените 5 гласа, които не им достигат. Тук не е въпрос на търсене, не е въпрос на лотария. Трябва да има устойчива политика, трябва да има ясни принципи представяне на правителството. Вчера Мария Габриел обяви, че е получила определена подкрепа и е готова със структура и състав на кабинет. Първо искам да благодаря за подкрепата, която получавам от парламентарната група на ДПС и парламентарната група на Има такъв народ за ясна визия за експертно правителство, върховенство на закона, съдебна реформа, конституционно мнозинство. Това в рамките на първия мандат за нас остава водещо. Партиите, които ме подкрепят, имат готовност за конституционна реформа. Сега е момента тези, които я искат, да се присъединят. След връщането на мандата изпълнен, той трябва да бъде внесен за гласуване в Народното събрание. Точно така, той трябва да бъде внесен. Президентът издава указ, който се публикува в Държавен вестник и едва тогава гласуването е възможно, т.е. реалистично е това да се случи най-рано четвъртък.
Десислава Ризова за първия мандат. А търсенето на подкрепа продължава до последно. Митил Маринов обобщава. Добър вечер. Здравейте! Въпреки предупрежденията от ГЕРБ, че ако Демократична България и Продължаваме промяната не подкрепят първия мандат, то няма как да бъде реализиран и втория мандат, който по право се пада на коалицията. Въпреки това, от Продължаваме промяната Демократична България остават непреклонни в решението си и са готови да се опитат да реализират втория мандат, ако се стигне до там, като според тях формулата е правителство на малцинството с кандидат за премиер академик Николай Денков. А междувременно, в почивните дни тече подредбата на листата на министрите в проекто кабинета Габриел, като се очаква в него да вземат участие експерти, предложени от ДПС и Има такъв народ. ГЕРБ няма контрол върху копчето Enter на Гешев. А ако главният прокурор поиска да свали имунитета на Бойко Борисов, това ще е сигнал за репресия, обясни Томислав Дончев тази събота по BTV. Скъса ли в понеделник Иван Гешев заедно с оставката си и първия мандат? Не мисля. А и е обезпокоително, ако процесите в съдебната система имат толкова пряко отражение върху всичко, което става в политическата система, обратното, разбира се. Дончев определи нежеланието на Продължаваме промяната Демократична България да подкрепят мандата като детски инат. Това, което може да стане с първия мандат, ако има мнозинство, ще стане. Ако не стане това, няма да стане нищо друго. Каква логика иначе има втория да иска подкрепата на първия, като му отказва на него подкреп? На лидерската среща вчера между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България, вторите са препотвърдили позицията си. Няма да подкрепят кабинет Габриел. Имаме нужда от конституционно мнозинство, за да се изчисти държавата от всички тези проблеми в прокуратурата, които мисля, че вече са видни за всички български граждани. Другото, което мисля, че стана ясно, е, че не е въпрос в личността на един човек, а конструкцията на прокуратурата. Василев гарантира, че всички депутати на коалицията ще присъстват на гласуването на проекто кабинета. Всички командировки са отменени и всички депутати са помолени да бъдат заедно. ДПС, които вече декларираха подкрепа за първия мандат, призоваха за отговорност и обединение. От срамната история на България. Но не е достатъчно само да ги почитаме. Трябва да настояваме те да влязат в учебниците по... На Национален съвет днес БСП реши, няма да подкрепи мандат на ГЕРБ. Ще преговаря с Продължаваме промяната Демократична България за втория мандат и ще забрани на членовете си да стават служебни министри, каквито в момента са Крум Зарков, Явор Гечев и Весела Лечева. Вече няколко пъти наши членове влизат в служебни кабинети без изобщо партията да е уведомена, разбираме от медиите, а след това върху партията се хвърля отговорност за определени политики на такъв кабинет. Не само, че не е логично, но не е и морално. Подкрепа за кабинет Габриел ще дойде и от Има такъв народ, а Възраждане ще гласува против. Стилистиката на днешното изказване на президента Радев може да кажем, че числата от политическото тото са 5 и 9. 5 депутати не достигат за подкрепа на кабинета Габриел, а отсъствието на 9 депутати от зала би осигурило намаляването на кворума до толкова, че този кабинет да бъде одобрен. Митю Маринов, благодаря. Конфликтът между главния прокурор Иван Гешев и заместника му Борислав Сарафов не е война между приятели, а война между институции. Коментар в тази събота по BTV на председателя на Съюза на съдиите Татяна Жилова. В момента е задължително да се завърши реформата в правосъдието, защото авторитетът на съдебната власт е унищожен, а така се унищожава и този на държавата, каза Жилова. Успяхме да отгледаме една съдебна номенклатура в лицето на Висшия съдебен съвет, инспектората, много административни ръководители, който пък също не помага по никакъв начин да има някакви оздравителни процеси, а в същото време е склонна да се подава на политически натиск. Единственото решение, според мен, е наистина да се проведе една конституционна реформа, но дълбока конституционна реформа, която да изчисти тези зависимости и оттам нататък да предотврати възможността за последващи зависимости.
Отново гонка с нелегални мигранти в Бургас. При опит да избяга от полицията, каналджията се скрил в гараж на автобусен превозвач. Каналджията пакистанец използвал нова тактика да заблуди полицаите. Установено е, че 8 мигранти са му определили се като сирийци, заобиколили пеша изграденото КПП на входа на града. Джип с благоевградска регистрация преминал през поста празен. Няколко стотин метра по-надолу бежанците се качили в колата. При последвалата гонка са арестувани. Каналджията и част от мигрантите се разбягали и опитали да се скрият под паркиран в гаража микробус, но са заловени. Полицията в Разград разследва смъртта на 64-годишна жена, обявена за издирване. Овъглено тялото й беше открито в крайпът на местност близо до село Гецово. Търсенето на 64-годишната Генка Ненова започна на 17 май, когато е получен сигнал, че тя е изчезнала от дома си в Гецово. Вчера полицаите намират тялото и силно въглено, а в близост и колата, която тя шофирала, собственост на съпруга й. Огледът на мястото, където са намерени частите от тялото, продължава през целия ден, като полицейските служители използват следово куче и метал детектор. Мястото се намира в покрайнините на селото в труднодостъпна местност, като до тук се стига по черен път. Генка е работила като медицинска сестра в детска ясла в Разград, а мъжът е шофьор в системата на образованието. Техни съседи твърдят, че са добро семейство. Много хубав и мил човек. Колежки сме. С нея познаваме се и мъжа и също. Много добро семейство, това е, мога да кажа. Към момента няма информация за задържан. Образовано е досъдебно производство за умишлено убийство. За BTV новините от Гецово, Красимир Кънчев. Има ли злоупотреби с източване на здравната каса от кардиохирургията в Пловдивската университетска болница Свети Георги? В първата част на нашето разследване ви срещнахме с хора, които не знаят, че са оперирани два пъти. Ето продължението. Търсим Виолета Диамандиева. Тя работи в сърдечна такова. Хирургия? Да. В УМБАЛ Свети Георги? Да. А оперирали ли се от сърце? Не. Аз съм 5 дни вкъщи, а се водя в болница. Не е ли престъпление това? Вие ни потърсихте, защото сега в тази ситуация вие не можете да си купите животоспасяващи лекарства. За това, да. Защо попълвахте документи с невярно съдържание? Ръководството на отделението тогава ни принуждаваше да го правим. Но в края на краищата, нали, прокуратурата се занимава с това. Те ще разнищат всеки случай и ще излезат с някакво становище. Още разказваме утре в рубриката Глас с Тина Ивайлова в тази неделя по BTV. 15-годишната Даная, която изпадна в мозъчна смърт след тежка операция в Пирогов, даде шанс за нов живот на 4 души. Мъж и жена получиха бъбреците й, а две момчета виждат през нейните очи. Кристина Газиева и поредицата Спасените. Здравейте, Ренце, здравей! Преди дни на 17-годишния Преслав му е присъдена една от роговиците на момичето, а днес е тук със семейството си, за да благодари на Ани. Майката на Даная взела решението да дари органите й. Дали ще бъдеш много добър? Да, да. Заради нея? Да, защо? И ще предадеш нататък? Да. Че съм благодарен цял живот. Няма да го забравя това. Заради нея и живей го този живот заради нея. И дръж си очите широко отворени заради нея. Виждай хубави неща заради нея. Преслав донесе бели балони в памет на Даная. Ай, че за теб са, мамо. И тези са за теб. В Александровска болница се възстановяват двамата пациенти, получили бъбреците на 15-годишното момиче. Сега ще ви срещнем с Джуниер, той е по-младия от двамата ни пациенти, реципиенти, на 28 години. Аз съм Ани, майката на Дана. Значи, много ви благодаря за всичко, просто не знам какво да ви кажа. Тя ми е спаси живота просто. Тя спаси живота на много хора и ни раздаде много уроци. Аз си обещах, че ще си посвети живота на това да направя света една идея по-поносим за живеене и вие сте част от това. Обичам те, Айче, обичам те, мамо. Ти си моята голяма любов. Винаги, винаги ще бъдем заедно, защото сме екип. И това не е краят, не е. За BTV новините, Кристина Газиева.
как се дава урок по човечност, майката на Даная, специален гост утре вечер в 120 минути по BTV. На фона на кадровата криза в спешната помощ, стотици обучени парамедици имат готовност, но нямат право да подсилят екипите по места. Причината професията им е непризната по норматив. Преди година Ксения Николова завършва обучение за парамедик, но и до днес не може да започне работа в спешната помощ. Кандидатстваме, но не започваме на длъжност парамедик. Ние започваме на длъжност санитар или болничен асистент. 15 професионални колежа у нас обучават парамедици. Завършилите са над 2000. По-малко от 10% от тях обаче намират работа в спешните екипи. Специалисти, които могат много бързо да се отзоват на място и да облекчат другите екипи, които са медицински екип, с лекарите, които са реанимационните екипи, които за съжаление в момента се разкарват по адреси, които са в доста по-леки случаи. Поглежда се вътре дали има нещо. Ако има нещо, в никакъв случай не бъркате с пръст в устата. Това е противопоказно. Парамедиците са обучени да действат при спешни състояния, да стабилизират пациента и да го транспортират до болница. Киро Проданов обучава доброволци, а в практиката си е спасил десетки, като родилка и бебето и при преждевременно раждане на адрес. Аз съм доктор, акушерка, сестра, неонатолог и каквото се сетите, нали? Раждането протече малко по-тежко. Ако ви нямаше вас на място? Вероятно, ще се задуши. Парамедиците настояват спешно за приемането на наредба, която да регулира професията им. За BTV новините от Бургас са Лора Стаматис. От света новоизбраният президент на Черна гора официално встъпи в длъжност. Българският премиер се обърна към Яков Милатович с думите: страната ни винаги е била сред най-активните и последователни поддръжници на европейската интеграция на Черна гора. Двамата разговаряха в парламента на Подгорица. Донев увери, че в лицето на България Черна гора има добър приятел. Страната ни също ще продължи да подкрепя всички инициативи и проекти за успешното интегриране на Черна гора в Европейския съюз. Гърци и турци, които живеят в чужбина, гласуват от днес за предстоящите избори в двете страни. Вотът за нов парламент в Гърция е утре, а балотажът за президент в Турция следващата неделя. Според последните проучвания, гръцката управляваща партия Нова демокрация има преднина от 6-7 процентни пункта пред крайно лявата Сириза на Алексис Ципрас. Очаква се формацията на премиера Кириакос Мицотакис да спечели около 33% от гласовете, а основният и опонент 26%. Близо 3,5 милиона турски избиратели живеят зад граница. Кандидатът на опозицията Кемал Кълъчдароглу ги призова да отидат до урните като национално задължение. Той изостава с 5% пункта от сегашния президент Реджеп Тайип Ердоган, на когото не достигна малко за победа още на първия тур. Украинският президент се присъедини към срещата на G7 в японския град Хирошима. Владимир Зеленски се срещна по-отделно с всички лидери от голямата седморка, които потвърдиха подкрепата си за Киев във войната с Русия. Той разговаря с премиера на Индия, за да го убеди да подкрепи украинския план за мир. Зеленски пристигна с френски правителствен самолет от Джеда след срещата на Арабската лига. Съединените щати обявиха нов пакет от 375 милиона долара военна помощ. Решено е и украински пилоти да бъдат обучавани на F-16. Най-развитите икономики се ангажираха и с 5-годишна инициатива партньорство за глобална инфраструктура и инвестиции в по-слабо развитите страни. Инициатива за 600 милиарда долара, за която Европа допринася с половината средства. Искаме да намерим решение за реалните предизвикателства пред страните с по-ниски и средни доходи. Икономическите предизвикателства, климатът, изкуственият интелект и войната в Украина са основните теми за G7, чиято среща с лидерите на още десетина държави от света приключва утре. Първа публична поява на Салман Рушди след покушението срещу него през август. Писателят присъства на гала вечер на американския пен клуб в Нью-Йорк. Рушди е загубил зрението на едното си око и движи с затруднение едната си ръка. Той беше нападнат с нощ на сцената в американски университет от 24-годишен мюсюлманин от арабски произход, роден в Съединените щати. Рушди има издадена фетва за смъртно наказание още от 1989 от иранския аятола Хомейни. Тя продължава да бъде в сила, въпреки че иранското правителство се разграничи от нея.
У нас 50-годишен парапланерист кацна аварийно върху купола на новия храм Свети Архангели в архитектурния резерват Стария Пловдив, мъжът е невредим. На покрива на църквата са разместени няколко керамиди и кръстът е леко изкривен. Парапланеристът е обещал да възстанови щетите и е обяснил на полицията, че аварийното му приземяване се дължи на неизправност в мотора. Предстои проверка дали е имал разрешение да лети над града. С камбанен звън Враца посрещна частица от Светия кръст Господен за утрешния празник на светите Константин и Елена. Светинята пристигна от Варна за 120-та годишнина от изграждането на врачанския храм Кръстен на равноапостолите. Още сега от Маргарита Стефанова. Добър вечер, Марги. Добър вечер. Благословено е мястото, в което пристига частица от светия и животворящ кръст Господен. Това се случва тук, в храм, който носи името на светите равноапостолни Константин и Елена, чиято памет честваме утре. Освен това, храмът наистина става на 120 години. Вече повече от 2 часа миряните, вярващите, идват тук, за да се поклонят на светинята, защото тя е символ, освен на страданията Христови и на спасението, възможностите за спасение на човешкия род. А какво свързва светите Константин и Елена с кръста? Това, че през 326 година по настояване на майката на Константин Елена, кръстът е намерен на хълма Голгота и символизира именно това, надеждата за спасение на човешкия род. За това се покланят хората тук, молят се за здраве, молят се за изцеление на своите души. Светинята ще остане и утре във Враца и ще отпътува за Варненска епархия в понеделник. Маргарита Стефанова на живо от Враца, а в Габрово е време за карнавал. В този час по главната улица преминава хумористично шествие. В атмосферата ни пренася Мариана Трифонова. Мариана, здравей! Здравей, Лили! Нито мечките, нито дъжда и облаците през последните дни попречиха на карнавала. Над 2000 души са маскирани като филмови и приказни герои, артисти, герои от книги и вече дефилират в живи картинни сюжети. Над 20 пък са макетите на образи с лица от българската и международна политическа сцена, които и тази година финно намекват за техните гафове. Слоганът е има няма 100 плюс години на тази възраст, казват, е Габровския карнавал. Както виждате, прекалено много са хората тук и всички са заредени с много енергия. Празникът ще продължи с концерти на открито, изложби на закрито и конкурси на светло. Мариана Трифонова на живо от града на хумора. Благодарим. С голям успех премина концертът на Лили Иванова в Народния театър. Примата беше уважена от целия политически и артистичен елит. Лили, 800 души дойдоха на бутиковия концерт на Лили Иванова и музикантите от Ли Оркестра. Специални гости бяха президентите Росен Плевнелиев и Георги Първанов, почетният председател на ДПС Ахмед Доган, десетки колеги на примата. Лили е невероятна, аз много я харесвам. И би трябвало да всеки един човек да има респект към подобен артист. Всички обичаме нейната музика, обичаме нея самата, обичаме нейната душа. Просто не мога да си представя българската музика без Лили Иванова. Аз принадлежа на моята публика, без която нямаше да съществувам. Вчера беше представена и най-новата книга за примата Лили Иванова, Моят личен дневник. Тя събира размисли на певицата, много спомени и 250 фотографии. Редактор е журналистът Валерия Велева. Мотото на тази книга е: грехът ми е, че възпявам любовта, а любовта е всичко на този свят. Лили Иванова и екипът ѝ вече обръщат поглед към следващия концерт от тази годишното национално турне. Спирката е Варна. Датата е 14 юни. Най-великото танцово шоу в света Lord of the Dance пристига за спектаклите си в България с 3 камиона, техника, костюми, перални и с 54 души екип. Световно известната трупа ще представи 3 вълшебни, визуално-танцовални, приказни спектакли от бъдещето на 21 май във Варна и на 23 май в София поради големи интерес. Организаторите обявиха допълнителен спектакъл на 23 май от 17 часа.
За финал абитуриентски валс в Словения отбеляза завършването на зрелостниците. Под звуците на Щраус в центъра на Любляна над 2500 гимназисти изпълниха валс и кадрил, популярен през 19 век танц. Организацията на Словенската танцова федерация, а в инициативата се включиха ученици от 19 града в Словения и от други 25 в Сърбия, Словакия, Унгария, Северна Македония и Черна гора. Така се разделяме, следват BTV репортерите. Колегата ни Митю Маринов стана част от екипажа на фрегатата Дръзки и беше на бойно учение с военноморските ни сили. Останете с BTV.